Здравейте на всички, аз съм Мишо. В момента сме в Димитровград и попаднахме на две визитки, много интересни, на които пише пророк Кирил. Открива отрицателна енергия, отстранява стрес, депресии. Признат от Йерусалим, Гърция и Австралия. Как точно е признат? Не знам, затова мисля да се обадя на GSM-а, който е на картичката, да повикаме те наречения пророк и да разберем за какво става въпрос. Ало, добър ден, пророк Кирил Търсен. Да, попаднахме на една ваша визитка, имаме малък проблем. Ако може да ни помогнете, видяхме, че откривате отрицателна енергия, отстранявате стрес, депресии, признаците от Йерусалим, Гърция, Австралия. След колко време може да се срещнем? Добре, след час и половина. Благодаря. Здравейте, аз пак съм Мишо. Тук сме в хода на обречена среща. Сега ще видим пророка, кога ще дойде. Здравейте отново, пророк Кирил е вече тук. Нали? Нямате нищо против да ви снимаме с камера. Аз съм Мишо, приятно ми е. Добре. Да влизаме. В момента сме в офиса на пророк Кирил. Здрасти, много господин пророк. Така, това са твоите визитки, нали? Да, моите визитки. Тази също, нали? Да. За зрителите. Така, тук пише, че отстранявате отрицателна енергия, отстранявате стрес и депресии. Как точно ги отстранявате? Не го прекачете ли две бремите, дали? Да. Нали, ако започва от дясно на ляво, да, значи има човек. Разбираш ли? Да. Или се, когато човек е трезнат и започва да прекачете... Може да разбереш, дали аз в момента съм стресът? Как става на се? Какво трябва да направим? Не, чакай не да оставим. Добре. Ето, видиш? Какво трябва да означава това? Това значи да обясня, че не е отрицателна енергия, но обаче от ясно на ляво, значи имаш. Значи имам отрицателна енергия. Да. Можеш ли да превадиш това нещо? Ето от ясно на ляво се върти. Да. Значи въпреки, че трябва да се вземе чаша вода. Да, чаша вода и... Да. Значи една цвета е взема за по-голия дъре и да пърка го бърката. Да, това откъде разбра, че точно така трябва да процедирам? Не, въпреки че това е... Бранитата ли го показва? Да, бранитата. Да, го показва тя. Тя се завъртя така. Да, тя се завъртя в дясно на ляво. Тук пише, че си признат от Йерусалим, Гърция и Австралия. Да. Така, нали? Как точно те признаха там? Не, имам много приятели, където и преди да тренат за чужбина и идват при мен няколко пъти, професори, студенти. Да, кои са те? Не са казали имената, но обаче това е важно, че не съм изпрятал до там. Да, да. Хвърля, хвърля! Пристан го! Разбрах също, че можеш да гледаш на кафе. Да. Нали? За момента, като... В момента няма кафе, нали? няма да си гледа. Колко добри резултати си постигнал с това гледане на кафе? Има ли хора, които са добри от работите? Да, въпреки че нали, има някакви фигури, където са, има и букви, има и пътища, и оки, и ръмчета. Да. Това, което... Значи това е дарно. Да. Точно осъществявате връзката отгоре, която имате, с дарбата, която гледате? Не, въпреки че давам да видя хората да четат вярата Божия. Нямате да вярата Божия, това нищо не може да се постигне. Бълго славян Бог наше, сега и веки до веко. Бери маги. Не, да, обаче е много страшно да се занимават хора, които са зависи и да отиват черна магия. Да. Разваляте и такива неща. Да. Как ги разваляте точно? Не, така, но първо трябва да се мине на остудена вода и най-вече да се пристои на звездите. Да. Дали има звезди, дали няма да... Нали, къде да го кажем. Да. А взимате ли някакви пари за тия? Не, няма. Изобщо, да, може не мога да взема пари. Да. Но не, някои хора го оставят от сърце. От сърце, да, каквото е от сърце. Обаче няма никакъв тапса. Значи, вие сте пророк Кирил, нали? Да. Който откривате отрицателна енергия,
отстранявате стрес и депресии и сте признат от Йерусалим, Гърция и Австралия, нали? Така е, нали? Благословен Бог нашел сега и веки дойго. Това беше пророк Кирил. Мисля, че положението е ясно. Ето това е визитката. Това е и другата визитка. Мисля, че и на вас би станало ясно, уважаеми зрители. Аз бях Мишо. Очакваме следващите колоритни случки. Чао-чао, до следващия път.